всяка нощ се няма ще идваш жала. Спомен рано ти ще му бъдеш жална. Здравей, Момчилград! Винаги в сърцето ни. Честит празник, а винаги е празник, когато се събират толкова много момчилградчани от всяко кътче на света. Аз съм един от най-щастливите хора, защото имам едно прекрасно детство. Минало на крачки от мястото, където празнувате днеска. Мислено съм с вас. Там съм израсъл на стадиона, на басейна, на светлийка. Такива са прекрасни спомените ми. Такова красиво детство, с толкова много впечатление, че това никога не мога да го забравя. С годините винаги остават най-красивите неща. Лошите неща се забравят. Въпреки че в детството за едно дете лоши неща няма. Когато е свободно, когато е на стадиона, когато е на басейна, когато е с тайфата, радвам се. Радвам се и съжалявам, че сме много заети. Ние сме на турне в момента и не можем да присъстваме на празника. Стискам палци да бъде най-прекрасният празник. 14-та сбирка на момчилградчани да бъде едно от най-прекрасните неща. И наистина, наистина Момчилград да остане в сърцата ни. Обичам ви! Всяка нощ се няма, ще идваш жала.